изложение Караван салон от Дюселдорф до щанда на марката Таберт за каравани. Има и една зона с 3 стари каравани от същата марка. Сега ще ги разгледаме. Флагчета от преди много години. Да надникнем вътре в тази каравана. Не пише от коя година е. Няма как да усетите на камерата, но мирише на старо, на класическо. Люка отгоре е жълт. Има една седяща зона с масичка, която се превръща очевидно в легло. Мъничко хладилниче, газово котлонче преносимо, мивчица и тук има гардеробче с стара електрическа ютия мъничка и като декорация са сложили и сешуар. Иначе ето как изглежда караваната отвън. Втората каравана в мини изложението тук е доста по-голяма. Средната зона е издигната. Сега ще погледнем вътре защо е направено по този начин. Караваната е от 69-та година. Този модел се е произвеждал от 65-та до 71-та. Сепаре с диванче, което става на легло, съответно масичка, и средната зона е по-висока, очевидно, за да се стои прав. Тук в средата, в една част от средата е банята, което също е много интересно. Тавана на банята е на 2 нива, където е душ по-високо, след това е по-ниско. Има мивка и душ. Вникваме от другата страна. Тук има също сепаре, това е предната част на караваната, сепаре с 2 стола и диванче. Това диванче може би се превръща на легло. И декорацията е наистина като от онова време. Преди малко се чудех какво ли има зад банята. Всъщност караваната е разделена в средата. От едната част е баня, другата е кухнята. Ето и отпред как изглежда караваната. Прави впечатление, че теглича е доста по-дълъг от на сегашните каравани, от на модерните. И третата караванка, изложена тук. Седяща зона при прозореца, мивка, котлончета има вероятно там, хладилниче, легло, шкафче, отоплително тяло има там и люк, който е жълт. Тази обаче е с къса версия на теглича.
но е изключително запазена.